Възлюбени мои чада, днес най-после сбъдвате мечтата си. За мен е щастие да благословя този свещен съюз. Джон Бакстър, вземаш ли тази жена за съпруга в добро и зло, докато смъртта ви раздели? О, вземам я. А ти, дете мое, вземаш ли този мъж за свой законен съпруг в добро и зло, докато смъртта ви раздели? Да. Да. Обявявам ви за съпруг и съпруга. А сега, че да, мой, може да се целунете. Хайде, Биба, ставай. Сутрине. Хайде, не се преструвай. Цяла нощ си се въртяла. Хайде, ставай. Признай си. Пак сънува кошмари, нали? Колко пъти казвам да не ядеш банани на вечеря? Обличай се. Добре, добре, ще ти помогна. Хайде, готово. Здрасти, братче, готов ли си? Добро утро, Хауи. Моля те, кажи на Бонго да загрее двигателите. Какво ще правим с малкия? Не е Фред. Да, мазника го прегледа. Глупости. Трябва му основен ремонт. И мазника каза така. Но той го повтаря, откакто завърши школата за механици. Спокойно, Хауи. Огледах го, ще изкара още 50 часа. Ако искаш, вземи го ти. А, не, аз карам туристите. А знаеш ли диагнозата на джипа? Българската национална телевизия представя Джулиано Джема, Урсула Андрес, Джак Паланс и Биба в игралния филм Сафари Експрес. Участват още Енцо Бутесини, Джузепе Мафиоли, Манфред Фрайбергер, Арнаудо Делакуа, Лоренцо Финески, Раф Балтасаре, Илзе Заал, Джовани Пети и други. Сценаристи Марио Амендула, Бруно Корбучи, Тучо Тесари, Джан Франко Клеричи, Антонио Ексаколстус. Музика Гуидо и Маурицио де Анджелис. Слонове в пети сектор вървят на северо-исток към реката. Не ми трябват слонове, искат носорози. Жалко, че не са предупредили носорозите да ги чакат. Но пък има жирафи. Осем са, вървят на изток, в трети сектор. Прекрасни са. Два мъжки и три женски. Не, чакай. Два женски и... От тук не си личи. Не се спускай да проверяваш. Между другото, как е самолетът? Ровърът е пушка. Мазника се е постарал. И, Джони, внимавай над водопада. Има завихрания. Бъди спокоен, най-много да ме надуха. Ще се чуем. Екваториална Африка, 1951. Благодаря. Ей, Джон. Да, Хауи? Чуй какво пишат. Навлизат реактивните самолети. Витловите нямат бъдеще. Реактивните, а? Да. Не, благодаря. Няма да летя на сгорещен въздух. Оставам на витло. Поне да видя, ако падне. Не се бях сетил. Готови ли сте? Хайде. Обаждай се. Ще ви заведа в селото на едно примитивно племе. Съвсем автентично. Човекоядци ли са? Не знам, госпожо. До сега никой не се е оплакал. Но не се навъртайте там по обяд. Маймуната ви винаги ли е облечена? Мисионерите настояват, за да не покварява морала. Как е, Бонго? Пак ме боли зъб. Лекувай се. Това там щрауси ли са? Не, големи пуйки. О! Ей, Джони, наред ли сте долу? Да, Хауи, как е горе? Витлата са си на място. Виждам селото на батонгите. Там май цари някакъв смут. По-добре не ходете.
Спокойно, носа си пушката, отиваме. Не се прави на герои, много са. Не ми е за пръв път, ще се чуем. Какво ще им гледаме на батонките? Предпочитам да не ходя. Както кажеш, ще те вземем на връщане. Ако те намерим. Хайде, излизай. В какъв смисъл, ако ме намерите? Наоколо има доста лъвове. Лъвове? Искате да сляза? Необикновена животинка реагира като човек. Някой ще слиза ли? Ей, Бива! Бива, къде хукна? Върни се, там има хищници. Жената не искаше да те обиди. Върни се, тръгваме. Защо пуштръкля? Много се ядосва, когато я сравняват с човек. Харви, сяда и си мълчи. Между другото, по-добре приберете фотоапаратите. Батонгите са раздразнителни и не обичат да ги снимат. Миналия път едва не загубих двама туристи. Скъпи, дали да не? Да не, бяхме идвали. Здравейте! Не се делим, не ги гледаме в лицето и без резки движения. Най-добре ходете на пръсти. Здравейте! Извадила е нож и вилица. Влизайте бързо в джипа и се заключете. Помагаме? Добре, излизайте. Боже, колко е смел. Победи го, ще се окрутят. Ако не бяхте? Ох, не питайте. Ще сънувате кошмари. Елате, опасността отмина. Тук ще видите изделията на местните за наечии. Заповядайте, разгледайте. Извинете, какво казва? Казва, че приема пътнически чекове, долари и паунди. А. Ето парите, Джелико. Благодаря. Но внимавай за малко да ме задушиш. Ако ще правиш нещо, го прави добре. Туристите не се лъжат лесно. Извинявай, сега те оставям. Къде бързаш? При счетоводителя. Водя 70 души на заплат. А племенният профсъюз иска двойни надници за уикенда. Притискате, а? В днешно време няма лесни пари. Прав си. Извинете! Защо има градина насред джунглата? Отглеждат разни неща, като навсякъде. Зеленчуци, картофи, лук. А, при нас тези неща са в консерви. Тук не успяха да отгледат консерви. О! Wow.
Джон, къде е Биба? Не знам, изчезва, ходи при роднини. Щом стана дума, как е брат ти? Один вече не е тук, изгонихме го от племето. Лош човек е. Сега живее при други лоши хора. Какво е направил? Мисли, че може да стане крал на Батонга. Краде, опожарява, убива хората ни. Кучият му син. Не, майка ни е човек. Извинявай, просто такъв е изразът. Какво казват? Белият знахар е при жена ми. Казвал, че е добре. Да, след месец пак ставаш баща. Честито. Благодаря. Синът ми ще е следващият крал. А ако се роди момиче? Ако белият знахар пак ме изиграе, ще убия и него, и жена си, и 11-те си дъщери. Ей, Биба, какво правиш? Какво има? Казваш ли ми нещо? А? Чакай. Никой да не излиза. Сега се връщам. Добре, кажи къде ме водиш. Ей, ти луда ли си? Стреляш, а? Горе ръцете! Пусни пистолета! Не разбирам. Защо стреляш? Чакай малко! Веднага ме пусни! Нека поговорим. Добре ли си? Да, благодаря. Още малко. Наистина ли нищо не помниш? Нищо, даже името си. В главата ми е празно. Е, помниш как си бият крошета? Бива си те. Извинявай. Но ме е страх от всичко и от всички. Не знам как да го обясня. Маеба. Помня думата Маеба. Не знам защо. Маеба? Е, все е нещо, някакво начало. А какво значи? Не знам. Не знам и защо съм тук. Защо съм по пижама? Къде сме всъщност? Как къде? В Африка. В Африка? Да, в Африка. Голямото парче земя с форма на обърнат чорап. Не се шегувай. Не знам как съм се озовала тук. Да, при това по пижама. Еха. Сега туристите ще има какво да обсъждат. Провървя ти, че Бибата намери госпожица. Госпожица или госпожа? Не знам. Даже това не помня. Е, знаем поне две неща. Жена си и си красива. Благодаря за комплимента. И ти не си лош. Благодаря. В Рокси дават филм с Фред Астер. Става. Може да отидем на кино. А и в Рокси има климатик. Лошото е, че е в Нью-Йорк. А, ето го Бакстър. Ей, идваме, познайте кого водим. Слизайте, пристигнахме. Ела, Биба.
Ако някой е жаден, заповядайте в бара. Вече сме сами. Може ли един въпрос? Питай. Как се казваш? Джон. Само да не го забравиш. Здрасти, Джон. Хауи. Ще ни запознаеш ли? Няма да е лесно. Разбираш ли, има амнезия. Не знае коя е. Нищо не помни. Занасяш се. Не. Нищо не помни. Къде се намираме? В Африка. Знам. Добре, Маеба, в базата на Сафари Експрес. Значи Маеба, така ли се казва? Не, просто това е единствената дума, която помни и я нарекох така. Говорех за тези двамата. Джон Бакстър и Хауърд Спринг. Те са най-добрите водачи, бих казал, в цяла Африка. Добре, щом казвате. Предайте им да ме потърсят в хотел Сафари Гейм, моля. Веднага, господине. За мен е удоволствие. Сега ме извинете. Много бързам. Разбирам. Довиждане. Най-добре да е заведен в мисията на отец О'Малъри. Добре, Джон. Щом казваш? Ако искаш, ще я закарам. Не, не, но благодаря, Хауи. Утре ще я закарам. Оценявам предложението ти, честна дума, но намеренията ти ме съмняват. Глупости. Благодаря за дрехите. Чувствам се като принцеса. И си улучил мерките ми от пръв поглед. По-скоро от пръв допир, не от поглед. Вчера, когато се сбихме, успях да ти преценя мерките. 90-65-90. Докосвал си ме? Да. Ето, вече съм забравила. Не съм те впечатлил особено. О, Джон, нищо подобно. Даже... Защо спираме? Извинявай за рязкото спиране, но щом ме нарече Джон, се разтреперих и неволно натиснах спирачката. Та, какво щеше да кажеш? Да, наистина. Ами, забравих. Да, става ти навик. Какво става? Обстрелват ни. Но защо? Кои са? За да ни убият. Защо спираш? Простреляха гума. Какво ще правим? После ще обсъждаме. Стойте! Стойте или ще стрелям. Какво искате от нас? Няма да обяснявам. Имам заповед да ви убия. Да си кажем молитвата? Давай, моли се. Благодаря. Отче наш, който си на небето, да се свети, биба, да бъде волята ти, биба, на небето и на земята. На същия ни хляб, биба, дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. Давай. Би! Бива, идвай бързо.
Дръж се. Влизай. Здравейте, къде е отец О'Малъри? Там е обучава Пади. Кажи, на земята мир, между човеците благоволение. На земята мир. Отче Малъри? О, Джон. Не си губи времето с папагала, няма да проговори. Ако е рекал Господ, ще се научи. На Господ му е лесно, а ти се мъчиш. О, извадил си артилерията. Откриха го, докато строяха нова молитвена зала. О, здобил си се с нова кола. Да, и при това я взех доста ефтино. Красавица! Красавица! Да, не върви лошо. Не говоря за колата, а за това, което е в нея. Не, я взех така. Екстрите са от мен. Не знам, отче. Много странно усещане. Не мога да го обясня. Просто... Нищичко не помня. Разбираш ли? Разбирам. И помниш само тази странна дума. Маеба. Това ми прилича на име. Или е нещо на местен диалект. Рано или късно ще разберем. Важното е, че е в безопасност. Чудя се, да не те ухапала мухата Цеце. Мухите не оставят синини. Дай да ги погледна. Ето ги. Сериозни синини. Ето и тук. Наистина. А дали имаш и някъде другаде? Не, сержант Трайан. Не се опитвахме да ги убием. Те се опитваха. Добре, че беше Биба. Спаси ни живота, мяташе кокосови орехи от дървото. Защо дамата е била на дървото? Не е дама, сержант. Това е шимпанзето ми. Чиста порода. Това решава въпрос. Щом е маймуна, нека се катери. Да, заповяда на разпит в кабинета ми, когато е удобно. Край. Пълен идиот. Маля, какво казахте? Нищо, сержант. Пълни от, значи, край на Навахски. Дрехите ти са в гардероба, а куфарът ти е там. Дано ти е удобно. Благодаря. Желая ти лека нощ. Много благодаря. Е, не е Гранд хотелът, но не е зле. Дай на мен. Утре отиваме на лекар. Дано не успее да ти помогне. Защо? Защо ли? Ако си върнеш паметта, тук виж се окажеш омъжена. Извинявай. Явно Шуберт не е за теб. Рисувай като другите маймуни. Слушай, Маеба, искам да ти кажа нещо. Но не знам как да започна. Просто кажи. Биба, остави ни на мира. Откакто те заведох на цирк, си непоносима. И не се връщай на колело. Здравей. Здравейте. Беше и влязла прашинка в окото и помагах. Звездна прашинка. Но сега искам да отпрашиш от тук. Къде се намираш според теб? Не правим нищо лошо. Нали не правим? Не правим. Ето. Виж, момче, не казвам, че правите нещо лошо, но това е свято място. Хайде, излез. До утре. Маймуна доносник, браво. Лека нощ. Добре, отивам да изкупя грешните помисли с молитва.
Ровърът не беше за изхвърляне, добре вървеше, но сержантът го задържа като улика. А нашият джип? Може да си го приберем от участъка. Зарязали са го, но са сменили гумата. А защо са искали да ви убият? Не знам. Мен ако питаш, крайно време е да се махаме. Защо все повтаряш едно и също, Хауи? От какво се оплакваш? 10 месеца в Европа, 18 в Тихия океан, 5 години тук. Не ти ли е мъчно за вкъщи? Кога пък сме имали дом, Хауи? Тук няма да забогатеем. Да опитаме другаде. Насам, господа. Господин Ван Дален. А, Спринг и Бакстър. Добро утро. Здравейте. Аз съм Бакстър, той е Спринг. По азбучен ред, моля. Да, разбира се. Седнете, моля. Повиках ви, за да ви предложа нещо. Работа, за която аз съм готов да платя щедро възнаграждение. Звучи чудесно. Колко? Нека да кажем 100 хиляди долара. 100 хиляди долара? Добре ли чух? Да. По дяволите, Джон. Може ли 20% в аванс? Не, 50% веднага. Другата половина, когато приключите. Келнер! Какво още искате? Уиски. Трябва ми нещо силно. А ти, Джон? Да, и за мен също. Две уискита за господата. Не, момент. И чаша мляко. Да, сър. Господин Ван Дален, сега ще ни кажете ли каква точно е работата? Да. Да превозите един товар, който пристига в Гуарника, на Замбези до Банука. Държа да пристигне непокътнат, затова се обърнах към вас. Не разбирам какво ви притеснява. От Гуарника до Банука не се стига по разни усойни пътеки. Има чудесен път, а и не сме в дъждовен сезон. Да, господине, но товарът не бива да минава по този път. Намерете друг. Може да е неизвестен, може да е почти непроходим, но все пак ви е ясно, че не плащам 100 000 долара току-така. Сложете млякото на пода. Да. Благодаря. Защо го искате на пода? Уверявам ви, не току-така. Слушай, братче, 100 хилядарки не са малко пари. Аз съм на вид. Какъв е товарът? За Бога, Джон. Все пак пари са. Ако приятелят ви има скрупули, ще ги уважа. Оръжие, господине. А, щом стана дума, нали ще може... Мамба, умираш за 3 секунди. Как разбрахте, че е тук? Много лесно. Уви се около глезена ми. Какъв ужас. Да. Докъде стигнахме? О, до оръжието. А, благодаря. За кого е? За Удин, вожд на местно племе. Няма да участвам. Защо? Стига де. Познавам брат му, крал Булу. Честен, почтен и много добър вожд. Удин е лош човек и няма да му помагам. Хайде, Хауи. Ей, Джон. Виж, понякога не те разбирам. Помисли логично. Всъщност, какво ни засягат разприте между... Булу и Удин. Хайде, Джони, не отказвай, глупаво е. Да, господин Спринг е разумен, а вие изглежда не сте. Вършете си работата, а те да се боричкат помежду си, нали? Не, не съм съгласен. Благодаря за уискито, за млякото и за пистолета. Вижте, господин Ван Дален, познавам добре съдружника си. Що ме казал не, значи не. Но може да свършим тази работа и с Бакстър, но и без него. До скоро. Ей, какво ти става? Да не си слънчасъл? Ако откажеш, тръгвам сам. Никъде няма да ходиш. За 100 бона? Тръгваш ли? Да. Чакай малко, да поговорим. Няма да участвам.
Откажи се или се махай. Чакай, чуй, ще тръгна сам и няма да ме спреш. Ясно ли е? Или? Ще загазиш. Не искам Удин да воюва с Було, ясно ли е? Сега вече. Сега прекали. Няма ти да ме командваш. Стига ли? Извинете. Сам си го изпроси. На ти. Извинете. Извинете. Грубияни. Дай да ти помогна. О, благодаря. Вече започвам да разбирам, що за човек си. Нямаш ли съвест? Мисля за себе си, дори да не ти харесва. Веднага ти казвам, не ми харесва. Аз пък изобщо не те питам. А така харесва ли ти, а? Замахът ти е поръждясал. Така ли? Ще видим кой е ръждясал. Хайде де, удари ме. Готово. После ще оправим. Добре. Слизай. Виж, Джон, не искам да те бия. А защо размахваш и умруци? Веднага престанете. Какво става тук? За кое питате? Вие двамата се биехте. Ние? Забелязали да се бием? Не, не съм побойник, сержант. Не ме заблуждавайте. Аз съм представител на закона. Не е някой идиот. Разбира се, сержант. Просто има недоразумение. Нищо подобно. Видях всичко с очите си. Само идиот би отрекал очевидни факти. Точно това правите. А? Значи съм идиот? Е, щом казвате? А, умнейци. Какво имате предвид? Че не съм идиот. Кой го отрича? Вие. Умник се. Вие да не сте папагали? Хайде, птичке, на земята мир между... Опитай с Корана, може да е мюсулманка. Ако ще будистка да е, най-важното е да проговори. Хубавица, кажи нещо. Хубавица, хубавица. О, най-после. Хайде сега, на земята мир между... Хубавица, хубавица. Ако езикът ти беше остър като зрението, но да, тази жена е невероятна. Хей, Биба, идва Джон. Джон, защо се забави? Имаше пътно происшествие. Происшествие? Челен сблъсък на два слона. Здрасти, Биба. Еха, Майба, къде е? Стаята си, видях я. Биба, как си, мила? Джон, ти се върна. Джон, нали? Правилно, сети се. Радваш ли ми се? Много. Ей, какви ги вършите? Не ви ли е поне малко неудобно? Правите разни срамоти пред децата. Да не говорим за папагала. Хайде, Биба. Слушай, Джон. Закарай я направо при лекаря. Не се размотавай по пътя. Имам почивен ден, спокойно. Спокоен съм аз. Сигурен ли си, че този лекар е подходящ? За моя проблем? Да, доктор Уокър е знаменитост. Наричат го белия знахар. Така или иначе, наблизо няма други лекари.
Е, щом казваш? Извинявай, докторе. Не си извинен, приемам само с час. Видя ли какво направи? Изръсих се от леглото. Аз съм, докторе. Джон. Джон, радвам се да те видя. Влизайте, влизайте. Извинявай, но случаят е спешен. Дамата има нужда от помощ. Като я гледам, пръщи от здраве. О! Изглежда чудесно. Проблемът не е физически, а психически. Психически? Изгубих си паметта. Не си спомням нищичко, дори и името си. В такъв случай, защо ти не ми помогнеш? Аз съм тук, за да забравя. Държиш ли да си върнеш паметта? Разбира се. Според мен си имала невероятен късмет, но... щом настояваш, ще опитаме. Да го направи ли? Довери му се. Джон, излизай и вземи проклетото животно, преди да унищожи дезинфектанта. Извинявай, док. Хайде, Биба. Ела. Събличай се. Да се събличам? Къде? Зад паравана. Зад паравана? Но... и шапката ли да сваля? Всичко! О! Хайде, Пиенде. Скоро и операции ще правиш. И ти ли искаш цигара? Само не яш филтъра. Доктор Уокър ли чакате? В известен смисъл, но не за мен. Той е много добър лекар. Родих 4 деца наведнъж. Чудех се какво да правя, защото гърбът ми е само един. Попитах доктора, той ми даде чудесен съвет. Каза, наречи ги на дните на седмицата и всеки ден носи това, на което му е ред. В понеделник носе понеделник, във вторник, вторник, в сряда, сряда, а в четвъртък, четвъртък. Браво, а петък, събота и неделя? Тогава си почивам. А с теб ли е? Да, видял съм се в чудо. Защо? Маймуната лудичка ли е? Не, всъщност... това е сестра ми, но се мисли за маймуна. О, наистина си приличате. Джон! Идвам, док. Хайде, Биба. Каква е диагнозата? Ами, физически е с отлични форми. Тоест, имам предвид, че е много добре. Искам да кажа, тоест, имам предвид, че е невероятно добре. Колко ти дължа за посещението? Добре. Ще й даваш по една чаша от това всяка сутрин. Две преди всяко хранене и една преди лягане. След... но това е уиски. Ако не помага, на втория ден удвояваш дозата. Послушай ме. И накрая... съвсем ще се пропие. Имаш ли ми доверие? Да, да. Само се успокой. Не дей да се палиш като коледна елха. Виж какво. Започваме веднага. Изпий го. Не е зле. По-добре от магнезиево мляко. Видя ли? Вече действа. Спомни си омразното детско лекарство. Скоро ще се оправи. Да, и ще стане алкохоличка. Хайде, Биба. Остави Йорик, доста е упърпан.
Довиждане. Довиждане. Виждам, че докторът е излекувал сестра ти. Дано, няма да е лошо. Той е много добър лекар. Довиждане. Успех. Казал си, че съм ти сестра? Не ти, Биба. Мислих, че ти е приятелка. На кого прилича? На майка ти или баща ти? Знаеш ли, май доктор Уокър е прав. За какво ми е да си спомням? Като новородена съм. Господи, не съм виждал по-красиво новородено. Къде е Биба? Може би и тя има проблеми. А? Знам какво е. Ревнува от теб. А? Дръж се по-приятелски с нея. О, само това ми липсва. Ела да я намерим. Биба? Биба? Биба, бъди добро момиче и слез оттам. Хайде! Да се махаме, идиот! Виж какво, Удин. Унази жена е още жива. Нали ти казах, не я намерих. Значи е жива, не е мъртва. Да, два пъти се опитвам да се отърва от нея и не успявам. Жената е много опасна. Може да ме познае. Тогава всичко отива по дяволите. Ей така. Ти оставаш без оръжие и няма да победиш Було. Нищо. Нищо, разбираш ли? Имаме споразумение. Дадох ти правата за рододобив Батонга. Но само ако аз съм вожд. Да, знам, знам, Удин. Но трябва да се отървеш от нея. После ще си получиш оръжието и ще можеш да властваш дълго и славно над цяла Батонга. Къде е сега жената? Тя е в католическата мисия. Добре, че джипът е застрахован. Сафари експрес не губи нищо. Какво каза сержантът? Че тази работа му намирисвала. Естествено, при такъв взрив. Можеше да съм там. Жалко за онзи невинен, загинал човечец. И на мен ми е жал за него, но така е било писано. Ако сутринта не беше избягал от затвора, ако Биба не се беше нацупила... Неведоми са пътищата господни. Така е. Извинявай. Танцуваме? Какво ти става? Пие лекарството на доктор Уокър. За Бога, стана ви навик. Все пак се намирате в мисия, не в танцов салон. Извинявай, вината не е моя, само и помагам. Да стои права? О, каква хубава туземна музика. Не е музика. Предупреждение. О, да, телеграфът на джунглата. Именно. Не, не ме изостави! Влизайте вътре! Деца, бързо, бързо, влизайте! Влизайте вътре, бързо! Хайде, хайде!
Чакайте! Затиснете вратата с масата! Не губете време! Отивам! Ей! Отец Карлос! Отец Карлос, викай полиция! Не може да стигнем до радиото! Прав си! Обградиха ни, затворени сме в училището! Какво е времето, Кортни? Хубаво. Странно. Чувам тътен. Не е тътен, а там-тами. Какви там-тами? Ясно, че е тътен. Буря ли има при вас? През този сезон е рядкост. Бели отче, аз съм великият Удин. Племето ми е сполетяно от ужасно нещастие. Дайте ни злата бяла жена, която е при вас, иначе нападаме мисията. Дръпнете се от прозорците. Правете каквото ви казва, бързо. Чакайте, те търсят мен. Не, Майба, дръпни се. Маева, прилуша ли ти? Напротив, добре съм. И не се казвам Маева, а Мириам. Мириам? Значи лекарството на Локър ти върна паметта? Не знам, може би. Но знам кое помогна най-много. Лицето на Удин. Отче, постой с нея. Отче, казах с нея, не по нея. Удин, предупреждавам те. Внимавай, мисията е под закрила на държавата. Веднага се махайте. Чу ме. Чу думите на Удин. Дайте ми бялата жена преди сянката да достигне. Преди сянката да докосне това място. Ако не ми я дадете, ще унищожа всичко. Сградата на мисията, църквата и говорещата птица. Ако го направиш, си страхлива змия. Щом сянката докосне копието, ще унищожа всичко. Ще го изпепеля, Удин каза. Свети Михаиле, молим те, изпрати ни чудо. Ако не помогнеш, загубени сме. Сянката вече докосна копието. Браво! Страшен си!
На земята мир, между човеците благоволение. Спомних си всичко. Случи се в местността Банука. Територия на батонгите. Бях асистентка на инженер Джефри Флайшер. Началник на експедиция, изпратена от компанията на име Mining Associated Enterprises British and American. Mining Associated Enterprises British and American. M-A-E-B-A. Маеба. Думата, която повтаряше. Да. Проучвахме района и открихме големи залежи уран. Уран? Но той... Да, за атомни бомби. Какво общо има Удин? Много общо. Много. Откритите залежи ни донесоха нещастие. И смърт на Джефри Флайшер. Една нощ. Една ужасна нощ. Не знам как съм избягала от онези диваци. Какво е станало след това? Не знам и колко време съм била в несвяст. Може да съм идиот, но не разбирам за какво му е на Удин уран. Причината е много проста. Ясна е дори за идиот. Нали, Мириам? Mm-hmm. Кажете на маймуната да не обикали, да не пипа. Добре, Биба, чули го? О, за това ли? Естествено. Удин е тапанар. Надявам се, че го знаете. Mm-hmm. Нищо не знам. Всъщност, не разбрах нищо. Виж, сержант, в дъното на тази история е мошеникът Ван Дален. Ван Дален? Да. Но той беше инженер в нашата експедиция. Мислех, че са го убили при нападението. Да, бе, сигурно. Кое е сигурно? Малоумник. Как точно да ви го обясня, сержант? Ясно, кой е замислил клането. Предложи 100 бона на Мени Спринг, за да доставим оръжие на Удин. Защо му е да го прави? За да може да стане крал на батонгите. След племенна война срещу братци. О, сигурен съм, че е изключено чужденец да стане крал на батонга. Не той, по дяволите, а Удин. Ако стане крал, ще даде на Ван Дален правата за рододобив. О, ето защо се опитва да ме убие. Именно. За да не го разобличиш. Не е знал, че си съмнезия. А, кой е съмнезия? Този човек трябва да бъде арестуван, сержант. Незабавно. Кой? Кретен. Ау, звучи ми много познато. Виж списъка за издирване. Няма нужда. Дума да не става. Веднага започвам да го търся. Записали? Не. Не? Не, сержант. Не? Не. Не. Значи ще започнем. Помощ! Обезоръжете я, моля. Остави пистолета. Хайде, Биба, остави го. Какво стана? Добре, че съм бърз. Честито, Булу. Най-после син. Вече имаш наследник. Один е лош човек. Вече никога няма да стане крал. Заради моята магия, момчето се роди здраво и силно. Но ако не беше акушерката, още нямаше да е родено. Ще има ли ритуал на Маймунски остров? Първо ще има ритуал на острова за радост на Знахария. После ще го кръстим в мисията за радост на отец Омалари. Хитрец, искаш всички да са доволни. Не го казвай на отеца. Да, Джон, знам. В земите ни има залежи, по-ценни от злато. Значи си наясно, че ако Удин даде правата на Ван Дален, ще загубите. Не ме е страх от Удин. А би трябвало, ако се въоръжи. Как да му попреча? Пусни с мен Джелико. Двамата ще се справим.
Знам откъде тръгва товарът. Ако ни провърви, можем да го спрем. Добър приятел си, благодаря. За нищо. Ей, Джон! Видях следи! От един камион. Пресни са. Хауърд подозира, че ще искам да му попреча и бърза. Хайде, ела. Ще го настигнем ли? Дано. Точно тук ли намери да паркираш, братче? Слизай, Хауърд. До тук бяхте. Предупредихте. Слушай, Джон. Освободи пътя. Писна ми да те убеждавам с юмруци. Чудесно и на мен. Затова ме чуй. Не ме прекъсвай, ще бъда кратък. Бутаме камиона с оръжията в реката. Ти си задържаш аванса от вандален и изчезваш. Ще кажа, че си претърпял злополука. Съгласен ли си? Тези преходи са опасни. Да, да, сигурно. С едно уточнение. Не караме оръжие, а разни безобидни дреболии. Не си струва да се тревожиш. Няма да ме заблудиш. Не те разбирам. Защо се месиш? Правя каквото реша. Да, също. И ще спра товара. Голям инат си, братче. Само... Пази се, аз ще се оправя с него. Видя ли, сам си го изпроси. Добре ли си? Да, Джон. Товари ги. Добре. Камионът с оръжие, за който ви казах. Пресрещнах го в Загар. Ясно. Тези двамата го придружаваха. Повикайте, сержанта. Вашият джип ли взривиха? Да. И съобщихте за нападението срещу мисията? Да. Само създаваш главоболия. Аз? И така, къде са оръжията, а? Ето ги. Вчера са пристигнали в Гуарника и пътуват за Банука. За Удин, който иска да бъде крал на Батонга. Сержант, не ми трябват благодарности. Вие ще оберете лаврите. А, много мило. Карайте ги вътре. А вие разтоварете. Там няма оръжие, честна дума. Ще видите. Този тип просто ни спря. Не ме бутай, вървя. Добре, че другите избягаха. Кой е избягал? Да, има избягали. Партньорът ми. Хауърд Спринг. Надявах се да не го замесвам. Приятел ми е. Приятел ли? Разкажете ми за оръжието. Щяха да го използват за гражданска война между батонгите. Сержант, елате да видите. Каква е Маккартни?
Бомби, доматени бомби и картечници от краставици и експлозиви от зеле и кренвирши. Ако това е шега, е изключително тъпа. Сержант, не бих. Кортни, онези двамата да си откарат зеленчуците. Лекко да не избухне. Не се подвеждайте по няколко домата. Вие достатъчно ме подведохте. Довиждане! Ела. Предупреждавам ви, внимавайте! Тази маймуна ми е позната. Тя беше с онзи тип. Спри да погледнем. Спри! Стига! Оставете ни на мира! Развържете ни! Хей, развържи ни! Хайде, стига, омръзна ми! Не викайте, това няма да ви помогне. Веднага ни развържи, нещастник! Ще ви развържа, стига да проговорите. Няма! Ще ти кажа всичко. Ти лут ли си? Дай да не се правим на герои, писна ми. Развържи ни! Джони е нещастник такъв. Знаех си, че си мръсник. Добре, хайде по-кротко. Чудесен домашен любимец. Гадняръв ме ухапа. Говорете. Хауърд знаеше, че ще се опиташ да ни спреш. Отклонихме вниманието ти от камиона с оръжието, който се движи по друг маршрут. Избавихме те. Съжалявам, но не може да попречиш на доставката. Джелико, тръгваме. Ей, Бакстър, така ли ще ни оставиш? Ей! Ей, Бакстър! Върни се! Бакстър, развържи ни! Нали ти разказах всичко? Моля ви, не ни оставяйте! Не глеждай, Биба! Пази се, Бонго! Нямам време! Аз нямам резервен гръб! We'll be right back.
не, всичко е по план, господин Уилкс. Имаше инцидент, но така даже е по-добре. Получих правата за рудодобив в района на Банука. Лично от човека, който след три дни ще е крал на Батонга. О, не, не, не. Могат да се справят и без оръжие. Вижте, вижте. Удин ще получи владетелската титла по наследство. О, да, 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 да. Разбира се, че съм сигурен. Той е законният наследник. Не. Заедно с Булу ще загинат и синът му, и жена му, и дъщерите му. Всички ще се съберат на ритуала на острова на маймуните. Да, разбирате ли, на това остров, че са му напълно достатъчни една-две бомби, пуснати от самолет. Точно така, бум-бум, да. О, да, да, благодаря, господин Уилкс, да. Спокойно, сержант, спокойно. Ще ви дам доказателства. Само ме слушайте. Добре, но само заради вас. Ще добавя още една перла към безбройните си успехи. Кортни, отивам при Ван Дален в хотел Сафари Гейм. Предстои арест. Кортни, ключът, моля. Да, сержант. Не, Джон, няма я. Отиде в Гринвуд. Трябвало да говори с онзи холандски измамник. Край. С Ван Дален? Отчето е опасен. Не можеш ли да я спреш? Лесно е да се каже. Ако можех да се преборя с женски инат, нямаше да съм свещеник. Край. О, скъпа Мириам, радвам се да те видя. Не се и съмнявам. О, заповядай, заповядай. Нямаш представа колко се учудих, когато чух името ти. Заповядай. Знаеш ли, бях убеден, че едва ли си се спасила от злощастното клане. О, представям си. Сигурно тази мисъл ужасно те е измъчвала. Представям си колко безсънни нощи си прекарал в напразни тързания. О, не, не. Мога да се похваля с изключително здрав сън. Защото си вярвал, че съм мъртва. Мисълта, че съм излязла от играта, е много успокояваща. Боже, боже. Имаш невероятно богата фантазия. Не, не е фантазия. Истина е. Щом е истина, може би имаш доказателства. Слушай, Иван Дален. Целият съм в слух, Мириам. Предлагам ти сделка. Сделка? Ако моето присъствие те притеснява, тогава просто ми плати една скромна сума. Да кажем, от 200 000 долара. И ще изчезна. О, Мириам, защо не го предложи по-рано? Разбираш ли? Извинявай, телефонът. Ало? Сержант Райан, моля, нали е там? Съжалявам. Грешите номера. Грешка. Та, както казвах, ако бяхме обсъдили тези неща още когато дойдохме в Африка, щях да ти кажа съвсем същото, което и сега. А то е, че няма абсолютно никаква причина да искам да излезеш от играта. Сержант, радвам се да ви видя. Но, кажете, от кога съм удостоен с честа да бъда наблюдаван от полицията? О, съжалявам. Честа дума. Идеята не беше моя. Така ли? Мириам, скъпа. Откъде такъв интерес? Е, все едно. Исках доказателства. Но нищо. Бакстър ще даде показания. Джон Бакстър? Той е фантазьор. Превижда му се какво ли не. И чух, че бил влюбен в маймуна. Съжалявам. Грешно са те осведомили. Не е влюбен в нея. Сестра му е. Сестра? Значи всичко е наред. Но не е в британски стил. Хайде, Биба. Биба, хайде, идвай. Look.
Търсихте. И ме намери? Да. Защо ходи при Ван Дален? Много е рисковано. Трябваше да опитам. Заложих му капан, но е по-хитър от маймуна. Извинявай, Биба. А ти какво направи? Подгоних Хауърд. Съдейки по силната експлозия, този път камионът не превозваше домати. Мириам, искам да ти кажа нещо. Какво? Здрасти, Хауърд. Как си? Здравейте. Предложих да се срещнем на това усамотено място, защото трябва да запазим уговорките си в тайна. Ти сам го разбираш. Не ми ли се сърдите, господин Ван Дален? Здравата оплесках всичко. Не, не, не. За Бога, не. Дума да не става, Хауърд. Ако щеш, вярвай така, дори стана по-добре. Този Удин не струва и изгорена крушка, както казваме в Холандия. Ще ти платя остатъка от уговорената сума. Знаеш ли, мисля, че сам ще се справиш най-добре. Така ли? Да. Какво да направя? О, хайде, моля те, не ми казвай, че не схващаш. Оръжието трябваше, за да се отървем от Булу, от семейството му и от хората му. Но, знаеш ли, ти ще го направиш и сам с онова самолетче на Сафари Експрес. Когато се съберат за ритуала на острова на маймуните. Ей, братче, ти си откачил. Защо? Май не си ме преценил правилно. Няма да убивам безпомощни невинни хора. А за какво бяха оръжията от товара? Да, сигурно си прав. Но едно е да превозваш оръжие, съвсем друго е да убиваш. Явно лицемерието не ти е чуждо. Е, все едно. Беше ми приятно, Хауърд. И на мен. Довиждане. С Богом. Хауърд, чакай. Щях да забравя. Биба, добро момиченце. Къде беше? Притеснихме се. Не дей да ревнуваш. Нека си поговорим. Двете ще намерим начин по-женски. Биба, какво има? Какво искаш? Биба! Биба! Защо се държи така? Иска да я последваме. Ела. Ще вземем джипа. Не е за кола. Ще тръгнем пеш. Това е Хауърд. Хауърд? Джон, ти беше прав, приятелю. Прости ми. Мръсникът ми извади пистолет.
Спокойно, Хауи. Не говори. Пести си силите. Няма смисъл. Умирам. Беше вандален. Да, досетих се. Защо? Той искаше да пусна бомби над острова на маймуните. Замислил е касапница. Ако не го спрете, ще я направи сам. Трябва да го спрете. Ще го спра. Помогни ми да го закараме в мисията. Хванете ги и ги заведете в селото. Завете и колата. Аз съм Удин, крал на батонгите. Ще говоря ти, слушай. Нямам избор. Давай, говори. Смелите ми войници ще те убиват много бавно. По старите обичаи. Защо? Искам бърза смърт. Отказвам ти я. Ти унищожи оръжията ми, затова ще умираш бавно. Доста гадно отношение, не мислиш ли? Гадно е, да. Защото го заслужаваш. С бялата жена ще съм по-милостив. Ей, я чакай. Тя пък какво общо има? Общото е, че ще стане моя жена. Още днес. Не си ли чувал за правата на жените? Ще се справя с нея. Няма страшно. Не бъди сигурен. По-скоро ще те схруска на закуска. Аз не съм закуска. Закуската е яйца с бекон. Мой прекрасен и силен Удин. Ще ми станеш жена. Разбира се, ще ти стана жена. Не ми трябва Бакстър. Искам само Удин. Ще бъда кралица на Батонга. Сега ме целуни. Първо затвори очи. Точно така. Така е по-романтично. Затвори си очите. Давай, сега ще те целуна. Пали колата, Биба. Oh!
Давай, Биба, бързо! Не, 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 не. Излишно е да ме убеждавате. Имам пилотска книжка и ще внеса като депозит пълната стойност на самолета. Не, че не ви вярвам, господине, но ако ви дам да ползвате самолета, ще си загубя работата. Вижте. Никой няма да разбере. Само... Аз самият ще знам, а останалото няма значение. Да, е. Добре. Няма да настоявам. Ще се видим пак. Довиждане. Успех. Ще ви чакаме, господине. Господине! Господине! Съжалявам, тук е забранено. Позволиха ми да взема самолета за един час. Покажете ми разрешителното. О! Да. Не е пари, сър. А. Е. Господин Джон, господин Джон, чакайте! Ей, Бонго, това вандален ли е? Не знам кой е, но крушето му е като на Джо Луис. Не, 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 не взимайте този самолет. Трябва да го заредя с гориво. Thank you.
Вандален, чуваш ли ме? Не се доближавай до водопадите. Има въздушни течения. Чуй ме, опасно е. Пазете се! Великият дух е доволен. Ритуалното яйце се върна на мястото си. Жалко, че няма да се ожените тук. Щеше да е незабравимо. И ние щяхме да се радваме, отче, но чичото на Мирием настоява той да даде булката. Ще трябва да му угодим. Подарява ни замък за сватбата. Сериозна работа. Късметлия си, момче. Къде е Биба? Биба? Е, пак пристъп на ревност. Грижи се за нея. Разбира се. Ще се примири, че остава стара мома. Благодаря, Джон. Ти ни спаси. Завинаги си оставаш наш приятел. Ще чакаме да се върнеш. Благодаря, Було. И пак ще се видим. Довиждане! За две седмици сме минус два джипа и два самолета. Моля те, гледай поне този да не пострада. Получихме го преди седмица. Бъди спокоен. Оставяме го в Найроби и отлитаме за Лондон. Здравей, докторе! Закусваш ли? Малко ободряващ еликсир, полезно е. Дете сладко. Довиждане на всички! Довиждане! Довиждане! На добър час! Какво става? О, не! Линейка. Гледахте игралния филм Safari Express. Оператор Клаудио Чирило. Режисьор Дучо Тесари. Филмът е обработен за излъчване от екип на дирекция Програмно съдържание 2020 година. Преводач Деляна Стоянова. Редактор Веселина Паршорова. Тон режисьор
Аделина Петрова. Ролите озвучиха артистите Гергана Стоянова, Пламен Манасиев, Здравко Методиев, Чавдар Монов, Виктор Танев.